Здравейте, казвам се Шейла и това видео беше създадено с помощта на изкуствения интелект. В бързо развиващия се свят на личните заеми, скоростта и персонализацията са от съществено значение за предоставянето на изключително обслужване. Тук на помощ идват чат-ботовете, захранвани от изкуствен интелект. Чрез интегриране на AI чат-ботове, финансовите институции могат да увеличат процентите на конверсия, да подобрят ангажираността на клиентите и да оптимизират операциите. Въвеждането на чат-ботове в личните заеми има значително въздействие върху подобряването на ефективността на компаниите. Този пазар се характеризира с висока конкуренция и значителни разходи за привличане на клиенти. Всяко забавяне в отговора на запитвания от потенциални клиенти може да доведе до загуба на печалби. Чат-ботовете могат да предоставят персонализирани препоръки за избор на заемни продукти, да напомнят за сроковете за погасяване на заеми и да предлагат специални условия за лоялни клиенти. Готови ли сте да издигнете вашите заемни услуги на следващото ниво? Нека Crowdy AI цитира чат-бот да задвижи вашия бизнес към успех.